Здравейте! Здравейте! Традиция е на Великден да сложим на трапезата си домашни козунаци. Затова днес ще ви покажем стъпка по стъпка как да си приготвите много вкусен козунак. Останете с нас! За рецептата ще ми трябва 300 мл прясно мляко, 5 яйца, размер М, 200 г захар, 14 г суха мая, това са 2 пакетчета от по 7 г, 8 г ванилова захар, 150 г масло. Ще използвам лимонова кора от 1 лимон и брашно. След малко ще видя колко ще използвам от него. Ще сложа млякото, за да може да се стопли. Ще добавя и захарта. И ще разбъркам, докато се разтопи захарта. Затоплете леко млякото, то не трябва да става горещо. Сега в купата, в която ще размесвам, ще си сложа яйцата. Ще отделя единия белтък, защото той ще ми е нужен за намазване на козунака, преди да го сложа да се пече. Яйцата задължително трябва да са на стайна температура. Истинско ли е? Не. Разбивам яйцата с помощта на телена бъркалка. При яйцата добавям прясното мляко. Захарта вече се разтопи добре. Прибавям и ваниловата захар. Добре, добре. Браво. Отново разбъркам. Този път по-кратко. Добавям маята. Ако използвате прясна мая, сложете едно купче от 42 грама. Ще настържа лимоновата кора. Старая се да не стържа бялата част, тъй като горчи. Пропуснах да ви кажа, че ако сте случайно се забравили да си извадите яйцата по-рано от хладилника, може да ги затоплите на водна баня. Другия вариант е, който между другото една моя последователка ми сподели, тя ги е сложила яйцата както са така цели в купа с топла вода. И пак се е получило супер. Ако ги правите на водна баня, сложете в една тенджерка малко вода, отгоре купа, сложете вътре яйцата, но вече ги щупете и така ги затоплете леко. Споделяла съм ви този начин в видеото с миналогодишните козунаци. Ще оставя линкове на всички козунаци, които съм правила до сега, отдолу по това видео, за да може да ви е лесно да ги намерите. Започвам да добавям от брашното. Предварително съм го пресяла. Съдържанието на белтък в брашното ми е 10 грама. По принцип е добре да бъде повече. Пресявам го, за да може да се вкара допълнително въздух и козунаците да станат по-меки и по-пухкави. Започвам да меся с ръка. Постепенно добавям от брашното, тъй като тестото не трябва да става твърдо. Докато размесвам, ще сложа и маслото да загрее на котлона, тъй като след малко ще започна да измесвам тестото с масло. Тестото започна да се отделя от стените на купата, затова ще го прехвърля на полата и продължавам да меся. Мисля да не добавям повече брашно в тестото, тъй като не искам да става твърдо. Ето вижте как се получава.
Меко, еластично и леко лепкаво. Точно така трябва да се получи. Маслото ми е готово. Започвам да доумесвам само с масло. Като слагам малко, след като се освои от тестото, добавям. И така, докато използвам цялото масло. Меся тестото, като натискам напред, разпъвам и прегъвам, за да могат да се удължат нишките. По този начин се получават конци. Меся вече около 15 минути и нещо не ми харесва как се получава самото тесто. Не става така гладко и стои малко жилаво. Не знам, мисля, че е от брашното. Но тук е голям проблем в момента. И с олио, и с брашно. Никъде не може да се намери. Ще видя, като го оставя да втаса, как ще се е получило. Мисля да започна да разпъвам нишките, като удрям самото тесто в плота. Надявам се да се получи. Мисля да го оставя така да втасва. Ще видим какво ще се получи. Месих около 20-25 минути. Слагам тестото да втасва в купата, в която размесвах. Измих я преди това. Сложих останалото масло. Разнесех го навсякъде по купата. Сега слагам тестото. Покривам с фолио. И ще се включа след малко. Аз си удрям моето тесто като мама. Щото и аз ще правя такова като мама. Козунак. Козунак. Ето ми отново след час и 20 минути. Тестото втаса. Сега ще го оформя и ще го оставя за повторно втасване. Ще го преместя на плота, като се старая да не го притискам. Между другото го бях оставила да втасва, завито в одеяло с 2 бутилки с топла вода. Гореща вода направо. Сега го разделям на 4 части. Въпреки че имах съмнение за самото тесто, мисля, че се е получило добре. Сега разтягам съвсем внимателно. Тук ще сложа по средата стафиди. Може да сложите лукум или сладко. Но аз съм решила този път да е с стафиди, тъй като нямам такава рецепта. Сега завивам и оставям в страни. По същия начин правя останалите. Тестото се е получило на балончета, което е знак, че е много хубаво. Тестото ще стане на конци със сигурност, още от сега се личи. Ето вижте тук как се е получило. Съвсем внимателно трябва да работите с тестото. Не го притискайте, не го мачкайте. Около 100 грама стафиди сложих. Готова съм с 4 фитила. Сега ще се включа в фурната да загрее на около 25-30 градуса, тъй като след като го оформя ще сложа за повторно втасване, но вече във фурната. Сега ще сплета козунака. Ето как ги слагам на кръст и тази страна. Просто разменям да стане като мрежа. Ще приближа малко. Не трябва да е много стегната плетката, тъй като ще втасва по втори път и може да се скъсат. Самата плетка може да се скъса. Сега започвам да завивам.
Ето тази част я слагам върху тази. Сега правя обратно. Дори да не е по този начин, пак ще се получи. Просто усуквате. И краищата подпъхвам навътре. Ето така. Сега премествам в тава. Ще ви изпиша размерите на тавата, тъй като ще я ползвам за първи път и не се сещам точно сега колко бяха. Взимам внимателно и слагам. Намазах тавата с олио и поръсих с брашно. Сега покривам с фолио. Използвам същото от втасването на самото тесто. И по този начин оставям във фурната за втасване. Ето го козунака. След 30 минути във фурната. Сега ще го намажа с белтък. Ще го разбия с една вилица. Намазвам козунака. С помощта на силиконова четка ще намажа. Не притискам, за да не спадне тестото. Поръсвам с захар. Щедро поръсвам. Сега поръсвам с натрошени бадеми. Сложила съм вода. По този начин бадемите няма да изгорят, когато се пекат. Козунака е готов да влезе във фурната. Включила съм я на 180 градуса с включени горен и долен релтан, без вентилатор. И след малко ще ви кажа за колко време се е изпекал. Козунака е готов, изпече се за час и 10 минути. Малко по-бавно, тъй като се оказа, че формата ми е по-малка. В началото го пекох на 180 градуса с включени горен и долен релтан. След като се зачерви леко, сложих хартия за печене и намалих градусите на 160. Съветвам ви или в по-голяма форма да сложите да се пече козунака, или в по-дълбока, тъй като беше излезнал отстрани от формата. Но пък е много вкусен, вече го дегустирахме. Надявам се рецептата да ви хареса и на вас. Благодаря ви, че останахте с нас до края на видеото. Чао и до скоро! Добре, чакай, трябва да се съсредоточа. Така, и сега как ще се меси, Алекс? Как ще месим сега? Дай първо продуктите да кажем. За рецептата ще ми трябва 300 мл прясно. Дай пак. Отделила съм си и... Масло. Да! Ама забравих колко грама беше. Добре. Добре, отначало ще почна, ще ми хареса. Докато размесвам, ще се сложа маслото да загрее на тигана. Ох, дай пак. Дай ми това. И това черното. Да, защото... Мерси. Харесвам го. Мамо, ти продължаваш напред. Толкова вкусно се го сготвила. Добре, мерси. Човек се види. Отрежете си и хапвайте.